Здравейте хора, аз съм Вики, а това е Анджи. Здравейте хора, аз съм Вики, а това е Анджи. Ние сме нови влогари. Да, не точно влогари, просто си правим клипчета за удоволствие. И това е нещо като опит за влог. И да, и ние като всеки други. Да, ще говорим Ейджъри. Тинейджъри. Ще говорим, стига толкова разбраха. Ще говорим за AskFM. Да, всеки говори за това, но и ние трябва да отбележим, разбира се, мнението си по този въпрос. Значи това е... в началото мислех, че ще е забавно всичко това със сайта, обаче после осъзнах, че там 1 на милион човек да ти каже... И малко 1 на милион човек да ти каже, че си хубав или симпатичен или да спомне нещо добро за теб. А там са просто ни комплексари, мишки, които са да дадат шивания комп, с извинение за така нецензурната дума, и псуват безпомощни хора. И да, какво ще добавиш ти? Ами, така. Моето мнение по въпроса е, че... Ара, Виктория, аз не направих ли ти? Извинявай, обичам. Ой, но. Значи, Аска е едно шибано пространство с едни шибани комплексари. Извинение за цензурната дума. И не се извинявам за нецензурната дума. Ами, Вики ме по-леко да възчита. Ай сега. Стига, моля те, остави ме да се да изкажа. Хайде, да, изказвай се. Баси лайно, заклеям се. Стига! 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 И значи, отначало и аз си помислих, че ще е забавно. Обаче баси тъпото, защото някакви педалчета мазни, които седат всеки ден на компа и се чуят кой да обиждат, ти пишат какъв си и какъв не си. Чакайте ме хора, кой е перфектен? Никой. Добре, защо просто като толкова много сме и смешни, направете едно видео и кажете ти си еди къв си, еди къв си, еди къв си. Поне да видя къв си, що си. А не зад клавиатурата. Това е тъпо, разбирате ли? Да. Всъщност, AskFM е едно пълна загуба на време. Седиш там по цял ден и се чуеш на кой да говориш лоши думи за него и да му се обясняваш. И да, като всъщност не се погледнеш в огледалото и не разбереш, че не си перфектен. И никой не е. Да, никой не е съвършен. Между другото, написи ли домашните по български? Имахме за никой не е съвършен. Да. Напиша за AskFM, baby. Да. И да, и какво ще я да кажа? О, забравих. Да, не бъдете като другите и да псувате Паска. Стойно стой, че всеки е задава по един анонимен въпрос. Това е ясно. Обаче е тъпо, в смисъл, някакси някой просто не спира да пишат анонимни шибани въпроси. Иначе всеки е писал анонимен въпрос, това е ясно. Не, баба, не е. Да, AskFM е за въпроси от рода на как си, примерно някой се е поинтересувал за това как си днес, примерно. Общо взето откъде си, на колко си години. И да, и за това. Не за някакви смотани псовни. Да, писнани от шивани псовни. А най-жалкото е, че има хора като онзи Сладоранка Анджи. Да. Бич. Това е моето име. Не заслужава да го носи това име, бате. Защото моето е хубаво. Да. А ти не го заслужаваш. Тук съм. Ти готов ли си? Не преси обръснеш мустака, диза. Също, и така да, ми е жалко, че има такива хора, които като нея, които не знаят кой е Христо Ботев, не знаят кой е Левски. Искат Фейсбук. И... Какво за Фейсбук е? Да, питаше, не се сеща кой е против Фейсбук. Да, и е тъпо, обаче знаят да псуват като каруцари. Това е шит. Аз като псувам, знам кой е Васил Левски и Христо Ботев. Аре, моля, учи история и госпожата ме хареса, защото веднъж ме спита и знаех всичко. И ме хареса, но не се плакам. Добре, писани вече да говорим за това. И клипчето са... Трябва да спре. Чао!